Най-продаваните отново са тук. Щастливи сме, че получаваме толкова много запитвания и интерес за саундбар системи Creative Stage от нашите клиенти. За съжаление, като разопакован продукт, тези саундбари са силно ограничени и ние не успяваме да отговорим на интереса. Като официален партньор на Creative за България се постарахме да направим по-добра оферта и да предоставим нови фабрично запечатани продукти с 24 месеца гаранция на невероятна цена. Щастливи сме да обявим, че от днес в тази връзка предлагаме Stage 1 и Stage V2 на феноменална цена като нов продукт. Какво включва всеки комплект? Разбира се, саундбар и субвуфер в фабричният им прекрасен вид. Освен това, всички познати опции за свързаност на човечеството последните 20 години. Като започнем през безжична комуникация с Bluetooth, преминем през оптичен кабел, AUX кабел, Type-C при втора версия. Имаме и готовност за работа с HDMI, като единствено този кабел не е включен в комплект. Прекрасно дистанционно за лесна навигация. И двете системи, разбира се, идват при вас до един работен ден. Отговорно заявяваме, че това са продуктите с най-добро съотношение на цена спрямо качество на българският пазар в саундбар сегмента. Stage V1 е на несправедливо ниска цена от 149,99 лева, а Stage V2 е на ненадмината цена от 188,99. Не пропускай офертите. Гръбни сега само на www.restock.bg.